Оле амигос, ЛС Дъгът тук с още морско настроение от Tropico 4. По най-бързия начин скачаме в играта, новата мисия. Приближаваме се към финала. Вече превзаваме наред. Предния път превзехме острова на Сантана. Нека да видим какво ще ни се случи сега. Бавно, защо толкова бавно зареждаш? Фал? Добре, нямаме фал. But you can't hide, amigo. The pupil has become the master. Your island is now mine, and soon I'll fish you out of the jungles. I have taken control of Puerto Gato. Nevertheless, a large part of the population remains loyal to Generalissimo Santana. I doubt that they will stand idly by and accept me as their ruler. I will have to deal with all of them to secure the island. The Generalissimo himself is the bigger problem. His rebel forces are a constant threat, which I must eradicate. Така, какво трябва да се, т.е. какво се случва тук? Може да тичаш, но няма къде да се скриеш, приятелю. Учениците се превърнаха в учители. Как звучи само? Твоя остров... твоя остров е мой и скоро ще те изкорени от джунглата, да речем, така може да се преведем. Поех контрол над Пуерто Гато, както и да е. Голяма част от популацията, от хората, населяващи острова, са лоялни все още на Генералисимо Сантана. Съмнявам се, че ще станат единни срещу мен като техен владетел и аз ще се справя с тях, за да подсигуря острова. Но по-големия проблем е Генералисимо Сантана, самия той. Неговите сили, така да се каже, военни сили, са постоянна заплаха, които аз ще изкореня. Добре. Смело напред. Явно ни трябва войн. Войн. Няма да е буз барон този път. Нека да намерим кой има огромно влияние върху военните. Ето шеф на полицията. Генералисимо. Минус 20% свобода. Но яко, яко поддръжка. Това ще. Няма какво друго да. Поп сингър. Добре, няма да пеем поп фолк. Дай нататък. Хотела, дали ми трябва въобще? Ей, направо тази свобода. Минус 40%. Добре, тръгваме много зле. Трябва да намерим нещо за, което да подсили свободата. Интелектуалците и екоманиаците са важни. У нас ни трябва плюс либърти. Това е добре. Ало, това ще е много сложно в момента да го измисля. Така. Не мога да ги запомня всичките наведнъж. Това е хубаво. Ето, това е много добре. И ние имаме четвърто ниво от него. И пак не изпълнява функцията на свободата. Нас ни трябва свобода. Вижте, това е добре, ама догма телевизията не беше чак толкова хубаво. Айде, нищо ли не дава свобода, това е много странно. Не и директно се от различни неща. Така, образование в момента няма да застъпваме на него. Ще изберем това. Да, определено нямаме нужда от популист.
Да, имаше един, който беше от всички фракции. Ето това. Добре. Да почваме. Да видим какво ще стане. Президенте, I've got some good news and I've got some bad news. The good news is that this island, Puerto Gato, is now completely under our control. Ми да, в общи линии това, което ви прочетах преди малко. Острова е наш. Генералисимо се избява в гората. Хора, с които трябва да се справим. Добре. Supporters of the old regime are organizing an underground resistance against you. Once you deal with them or convert them to our side, the island will be ours for good. Каза, спечелим мисията, трябва тези членове на съпротивата да ги спаднем до нула, защото те подкопават нашето име. Така. Пауза. Не това. Спираме времето. Много игри. Много игри и вече бъркам всички бутони. Да. Така. Чудесно малко островче. Какво имаме тук? Нека да видим. Имаме жилища. Имаме малко барачки. Имаме една миничка. Имаме фермички. Църква. Доволно жилища. Имаме музей на модерното изкуство, което ще показва тропиканското изкуство. Не че идват такова туристи, но няма значение. Така. Тук има още фермички. Царевица, добре. И тук какво отглеждате? Още царевица. Много царевица, не? Това какво е? Затворче. Добре. Имаме Power Plant. Супер. И Eternal Flame. Добре. Електристична. Relations between Tropico and Europe have hit an all-time low point. Perhaps we should consider presenting the king and queen of Europe with a generous gift. Ка, милитаристите, много е важно. А нека да видим хората как са. Работа. 120 човека има, няма свободни. А, има доста безработни. Къщите как са? Добре, добре. Всичко е супер. Тук какво е имало? Тук е имало нещо, вече го няма. Нека видим какво има на острова. All Metals. Така. Супер. На едно невероятно място започваме с златна мина. Път. Чудесно, чудесно. Просто на какво място е мината. Невероятно е. Така, веднага даваме приоритет максимален. Има безработни, трябва на най-бързия начин да им намерим работа. Армия нямаме. Имаме, я видим, имаме ли армия въобще. Работа. Фермери, деца, така. Нямаме. Нямаме никаква. А, имаме, бе. Четирима войника, които са в президентството. Така, нека да построим още малко блокчета. Много странно са започнати. Така. Един пазар. Набързичко. Ето тук мисля, че е прекрасно. И едно такова зарива. По мое името. Да, и на него висок приоритет. И накрая тук едно гаражче ще построите, моето момчета, за всеки случай, тъй като най-вероятно тук ще почнем и дърводобивния бизнес. Я да видим къде ще го построим. Tropico is going green.
A new program started by El Presidente will lower pollution by stopping power to random buildings. Така ли съм направил? It's great that... Оп, готово. Я видим какви дики има вкарани. Вкарваме националния ден, още първия ден. Режим, т.е. осигуряваме социална политика. Тук нямаме нищо. Не. И тогава какво ми обявяваш такива неща? Ние нямаме министерство. Нямаме министерство. То ми ни трябва. О, имаме болница. Супер, супер. Виж колко хора са вътре. Я видим хората от кого имат нужда. И сега нищо. Почна. Газ. И да видим какво ще се случи. Сега генералисимо Сантана някъде в етея горички сигурно. Защото други джунгли не виждам. Най-вероятно ще иска да ми гътне. So, you took my island from me and now you think you won, amigo. Luckily, I managed to destroy all production buildings just before I left. Така. Тапанара е разрушил абсолютно всичката всички сгради, които произвеждат нещо. След себе си не произвеждат нещо, ами всички индустриални сгради. И също така е натъпкал с експлозиви power plant-а ни, т.е. нашия енергиен източник. И накрая ще ни гръмне. Ох, ето, виждате, супер неприятно. Супер неприятно. Нищо не можем да направим по въпроса и умираме с wind turbine. Няма да имаме пари да го построим. Така че... Рисковано е да го построя в момента. Имаме доста разходи. I doubt it will be trivial to rebuild the power plant Santana destroyed, but we have to power up the non-operational buildings of it. Тук имаме ли някаква продукция готова за изнасяне? Не. Така. Нямаме какво друго да направим. 4000 и турбина. Нека да видим къде може да я сложим. Така ли? 40 кВт ще произведеш тук, така? Добре. От огромно значение. Връщаме рибарите на нормално значение. Добре. Мината е ясна. За мината някакво си говорим. Мината трябва да бъде построена. Тока ще дойде всеки момент. Идеално. Може би жилището тук трябваше да го построя. Това тук ме дразни, а и не мисля да го правя. Мога ли да го разруша? Всъщност, можех да го пусна да го строя и да му взема парите. А не, няма как да го построя. Оп, ето и тока дойде. Santana was not a big supporter of free speech. Unless it was his speech, he wouldn't shut up at night. We must prove to the people that you are different, Presidente. Така Сантана не е бил предвърженик на свободното слово и затова сега ако построим вестник, радиостанция или телевизионна станция и натрупаме 8 журналисти, още 5 члена ще се присъединят към мене. Така, ето, присъединихме вече 5, имаме лек напредък. Ще изчакаме за вестника, като гледам как вървим с тока, работа не е много добре. Той е с тока с парите до сега. Работа, ама абсолютно никак не е на добре. Все пак идва края на годината, идва кораб, който ще натовари, малко ще, но пак е нещо. Близо 5000. Ще смъкне, края на годината също ще дойде. И 7 нови емигранти. Това също е важно. Какво правите вие?
А, добре. Давайте, продължавайте с жилищата. Така нищо не правите. То е ясно. Очаквам сега годишното ми заплащане от US и USSR да е. Не е много добро. Никак не е добро. Продали са някакво изкуство, което е много добре. Turns out that Generalissimo Santana had the habit of putting dissidents in the prison. Demolishing the prison and freeing the political prisoners will win you a lot of support from the population, comrade. Така, тези, които Generalissimo Santana е затворил в затвора, ще бъдат щастливи да ги освободя и ще се присъединят към мен още 5 човека, че ще ми платят 10 000 в банковата сметка. Но някои криминални ще бъдат пуснати на улицата. Така. Нямаме друг избор, така че разрушаваме затвора. Те ще дойдат веднага да го разрушат. Тук виждам, че влизат колички. Добре, добре. Стъпваме си на краката. След 5-6 месеца, да речем. Разрушиха затвора. Готово. Невероятно. Още хора. А, тук. Айде нанасяйте се. Стига сте живяли в тези бараки. Да разчистим малко. Може би е тук ще сложа още няколко блокчета. Тук имаме ранчо. Добре, това е много хубаво. Мината. Как работи мината? На пълни обороти. Има капацитет. Така, тук какво се случва? Добре. А защо не работиш? Няма достатъчно дървета. Има работници. Сега те ще засадят дървета и работата ще стане песен. Какво става с кораба? След месец, добре. И пак нищо няма да може да строим, но... Смени гърди напред, дед си вика. Хайде още нещо донесете. Бих се зарадвал, ако донесете още нещо. Някоя фермичка ще може да боснем най-вероятно. Ето една количка. Е, не отиди на там. Хайде отивайте на там. Ето този отива на там. Какво ще стовари? Нищо няма да стовари. Е, лошо. Даже и фермичка не може да построим, но идва края на годината, след това идва кораб и нещата ще се закрепят. Малко от малко ще се закрепят. Ето идва коли. Супер. Така. Ферми. Захар. Тютюн. Кафе. Кафето е оферта. Имаме две ферми. Нека да спрем за секунда времето и да видим как сме с храната. Нямаме пропуснати ястия. Това ми трябва. Това са много ястия тук. Тук са по-малко. Така. И тук. Всички произвеждат ястия. Нека да пробваме тази ферма и другата да я пуснем за кафе. Храната няма да ни стига в този случай. Нека тая за папая. Още една за папая, да има различна храна, нека хората са доволни. Щеше да е хубаво да сложим ферма за кафе там, но следващия път. Тук какво се случва? Работим ли? Работим на пълни обороти. Тук ще трябва да боснем едно-две блокчета, тъй като ми се иска и насам да сложа още една така сградичка. Или пък по-скоро тук ще ме индустриалната част. Вестници. Те са с предимство. Peace and love, dear Presidente. You know who I am, amigo. But do you know who my friends are? Заплашвам. Ти кой ще заплашваш, бе? Sir. Добре, нямаме войска. Напомнят ни, че нямаме войска. Годишното плащане. И тук идват също и хубави парички. Най-вероятно ще боснем една армийка. Да, не най-вероятно трябва да боснем една армийка. Добре, още парички.
Чудесно, чудесно направо. Виждам как строим армията. Базата, армейската база. 12 бинки заминават, като стойте гледай. Клиника, нали имате болница, бе? Каква клиника, бе? Така, тук нека да видим какво искат. A monument to the tyrannical regime of Generalissimo Santana is still standing on the island, Presidente. The so-called eternal flame is nothing compared to the true flame of la revolution. So we should blow it up. Да, в общи линии искат да взривим eternal flame-а. Постоянния пламък, вечния пламък. Отново 5 ще минат към нас и 10 000 в нашата сметка. Ми, добре, щом казваш, така да стане. Хайде. Така или иначе не ми трябва. Хайде кораба да се разтовари. Добре, разтовариха го. Армейска база. И отново ставаме без пари, но имаме армия. Имаме армия. Тук на плажа, перфектно. С огромен приоритет е армията. Той не че има нещо друго да се строи, но... така. Добре, хората се нанасят. Вестник. Вестник трябва да бопнем. Вестник. Кога идва кораба? След 3 месеца, а то все още няма и пари. Трябва и някаква индустрия да вкараме, защото нещата така не вървят. Не вървят. $21,000, $25,000 трябва за тази индустрия. Другия вариант е да боснем още едно дървосекачно село. Горско стопанство. Ето е тука. И ще имаме още повече добив на дървета. Другия вариант е да се насочим към дърводобивната индустрия. 1000. Няма да ги плащам сега. Колко беше? Забравих. Погледна го и забравих. 6000. Супер. Невероятно. Е, сега и до 6000. Ето ги. Разтоварваш. Браво. Така. 6000. И после ето си вече скъпичко. Малко по малко. Така. Боцкаме те тука и едно жилище. Ноември, нека да изчакаме плащането и тогава ще боцнем жилището. Ето едно блокче, много добре ще дойде. Ето още хората събират да живее, така че блокчето ще е прекрасно място. Имаме плюс някакъв, откъде се появи то плюс? Не се знае. Разтоварвайте, добре. Замърсяване кака, нищо не мога да направя, в момента върша... по-важни неща. Ето така. Добре, хайде да погледнем колко струва това. Прекрасно. Ето е тук. Мисля, че ще е идеално място. Айде стига си плакала, моля ти се. Иди. Така. Висок приоритет. Това не го зарязвайте по средата. Моля да си постройте го. Ето, готово, пада скелето и всичко е наред. Така. Президенте. Ела тук. Ела. Как беше президента да се вика? Не. Точно тук се вика президента. Ела тук. Да, знам. Ела тук. Ето, идва лимузинката. Так. Едно слънчеце горе и имаме бунище. Имаме чудесно, красиво болнище, център на града. Хайде някой да работи тук. Нямаме средно образование, нали? Никакви училища нямаме. Я да видим тук какво става. The childhood home of Santana is another symbol of the old regime, Presidente. Let's blow it to smithereens! Отново искаш да взривяваме. Този път музея на детството на Сантана. Той къде е? Първо трябва да го открия. Това... добре. Delete. Готово. Блокчето се строи. Идва. Добре.
Те болчета могат ли? А не могат, няма достатъчно енергия. Едва ме едва снабдяват с енергия, мога да сложа още една перка, принципно. Но не мисля, че има смисъл. Ти работиш ли? Напълни обороти. Ти работиш. Невероятно. Невероятно. Какво още може да направим? Хайде, блокче. Ставай. Клиника. Добре. Явно трябва клиника. И мисля, че тук ще е идеално място. Нека да видим хората как се усещат. Имате църква. И свобода. Ей, вестника. Пак го забравих тъпия вестник. Колко струва вестника? 7000. Добре. Средно училище. Трябва си. Да. Трябва си. Кораба. След малко идва. 2 месеца. Се надяваме, че ще дойде преди годишното плащане. Ето, влизат коли. Браво. Невероятно. Още влизайте. А и още колички. Ето, идва една. Тук засилила се. Добре. Вътре. Не там бе. Вътре бе. Как сме с генералите? Може би ще е хубаво. A petition has arrived at the palace, insisting for a museum dedicated to your youth to be constructed immediately. I personally signed it 300 times and counting. Хората не са много доволни. Добре. Лоялистите. Нека да ги видим лоялистите. Лоялистите. Окей. Е сега ще задоволим вашите нужди. Няма да е много е сега. Първо ще построим вестник. Тук ще пасне ли? Перфектно, перфектно. Един вестник, колко хора ще работят в него? Трима. И вече имаме двама, значи стават трима и двама. Пет. И още трима, значи два вестника трябва да боснем. Сега само един ще сложим. И ще построим отново музей на детството. А, то беше тук, нали? Много сте бързи с тази клиника. Ето тук ще го сложим музей на детството и мазолей. Мазолей тук ли беше? Уху! Добре. Ще почакам мазолея. Нека да започнем с основното образование. Щеш да е хубаво да е тук, но няма да е там. Добре, основното образование ще бъде до болницата и църквата. Децата да избират религия, доктори, медицински сестри и така нататък. Ти какво си? Казино, добре. А те туристи къде живеят? Те туристи къде живеят? И откъде идват? Няма туристически док, нали? Има чудни места. Нямаме туристически док. Странно. Гарнизонни кули, да, гарнизонни кули. Хубаво ще е да наслагам няколко гарнизонни кули. Да речем, една е тук до президентството. Още една ще сложа тук. Ей, хубаво ще да е да пасне. А, идеално. Кой искаш ти? There is an opportunity here that can make us all rich. Я да видим капиталистите, какво е отношението ми с тях. Ще направи богати. Не мисля, че ще направи богати. Тази и така добре се захранва. Гарнизонни кули. Още една. Няма повече. Нямам достатъчно генерали. Добре. Искаш министерство? Ще изчакаме с министерството. Първо трябва да построим още един вестник. Иска да ни гръмни. Ей, колко лош. Иска да ни гръмни сладките меди.
Good news, my presidente! The loyalists have regained their faith in you! Добре, лоялистите отново ни подкрепят. Гръмна един от журналистите ни, Тапанара. Presidente, I just learned that the so-called Museum of Modern Art is actually the private... Добре, сега целта е да гръмнем и тоя музей. Лошо. Много лошо. Беше добре тоя музей, но... Точно искат да ни застреля... Искат да ни гръмнат вестника. Точно това ни заплаши в началото, а не са ни убили журналист. Нещо се обърка. Така. И аз се концентрирам малко повече. Войници, нямаме... Средно образование, нали така? Никакво средно образование. Тичаме на ръба на фалита. Ох, 33 000. Добре, това звучи много по-добре вече. И да видим дали ще може да... ще построим още един вестник, това е сигурно. И най-вероятно ще се наложи... да построим после още един. Ето тука. Финал съм. Добре. Религия. Взревиха ни вестника, както видяхме последните секунди преди да изчезне. Сам, Колумбия. Да, да, знам. Еми, няма образование, приятелю, няма образование. Президент. Разкарай се в момента. Забавяме времето, защото нещо нещата тръгнаха много бързо. Явно ще трябва да го построим този вестник отново, за да изпълним тази задача. И нека да видим какво може да направим като индустрия. Това беше 21 000. Нямаме толкова пари. Но той 24 000 нямаме. Нека да се върнем към образованието. Ето тук така. От огромно значение. Тъй като имаме нужда от такива хора да се образуват. Тук всички дечица са на училище, браво. Нека да дадем приоритета. Дал съм му, добре. И после ще видим какво ще стане. Intelligence reports that subversive elements might be taking violent actions. Да, ще трябва да вкарам тайната полиция много скоро. Затова нека да построят момчетата и момичетата от строителната фирма един пуп е тук. И нека да боснем още едно жилище. Къде да е обаче? Тук няма бараки. Да, ще изкараме една такава линия. Насам, ето е по този начин. Или може би тук ще боснем още едно. Да, забравих какво не съм построил министерство и имиграционен офис. Ето тука. Не знам защо всеки път го строя тука, не е задължително. И това също искам да е за висок приоритет. Следващото плащане строим министерството. То е скоро. Сега като има нужда от средно образовани хора... God told me last night that he has a mission for you. Чао за сега. След като има нужда от образовани хора, средното училище веднага се напълни с ученици, стига да има учители. Така, една от тези учителки със сигурно ще дойде тук да преподава. Оп, пак сме на минус. 24 000 ще ни стоваря. Това е много добре. Много добре бих казал. Нека да видим хората какво имат нужда. Щастието се качва. Екология. Защо екология? Религия. Така забавим за секунда. Още една перка, ако сложим, какво ще стане. Добре, ще дойде. 40 мегавата.
Assassinating El Presidente. Но искам и Тамина да хванате. Тя ще даде много, много бонус. Ето зад вестника ще построим една терка, която също е приоритет. И ще захраним с ток всичко останало. Хайде, някой да идва тука. Веднага да идва да преподава. Парички имаме, министерство. Да, министерство. Така, добре. Построихме и музея на Дезо. Това е важно, да. Жилищата. Още едно блок ще бъде. Много хора се събраха. Как се въртеше? Добре. Много игри играе. Много различни игри играе. Ето тука. И тук. Добре. Приключихме с парите. Не знам защо не боцках толкова много блокчета. Май нямаше нужда. Нека, нека. Много на душманите да си вика. Ето, как се секат дървета. Браво, приятели. Браво, е така се изкарва хляба. Защо насича перфектните 60 фрейма съм? Странно. Добре, ти колко пари си направил до сега? 52 000 евалата. Евалата, браво. Тук може да ги пуснем тези. А, това също е много важно. Добре, парите занулихме. А, няма никой в имиграционния офис, това е лошо. Така, какво правите ви? Аз се движа на бавна скорост. Малко по-концентрирано, моля ти си. Винтурбайн, добре. Генератора. Ветрогенератор. И ще може да включим и това и ще подобрим. Ама трябва да е на рециклиране. Да, така, добре. Рециклиране. Тук какво се случва? Не ти, ти. Пс, президенте! I heard a rumor about a treasure hidden somewhere on our island. Ага, и как ще стане това? Как да го открия? Аха, първо ще ни намери някой, който да ни информира. Добре, щом така искаш и така ни устройва. Така, нали хора, движим се много добре, перфектно. Тук ще прекъсна този епизод, тъй като се забелязвам някакво смущение. Вижте как насичат количките, има някакво смущение. Most blessed катедрала, добре. Така. Ако ви е харесал епизода, моля, държите долу с дигнат палец и ще се видим след малко. Довиждане и до нови срещи.